Вие сте с Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и нашите радиослушатели на 105.6 на частите на град София, Радио Европа, новините сега. Поглед към първите гости при нас в студиото. Петко Карамочев и Христо Гацински, които са част от екипа на Industrial Technology. Петко е управител, Христо е старшия разработчик. Не така, не бъркам. Здравейте и добре дошли. Добре, здравейте. Като за начало ние коментирахме преди да влезем на студиото една визитка на компанията да направим, макар че Петко ни е гостувал вече 2-3 пъти. Може би Христо да направи визитката. Ние сме софтуерна компания, базирана в нашия екип разработчици в България, имаме представителство в Сингапур и Лондон. Занимаваме се предимно с фронтенд на банкови институции и в момента експериментираме с блокчейн и DLT технологии. Именно това е всъщност и причината да се тук при нас. Имаме информационен повод, една добра новина, един хакатон, който се проведе в Великобритания. Малко повече детали да ни кажете, защото сте и победители там. Българска компания, единствената. Да, хакатона се проведе под гидата на Barclays. Може би най-голямата финансова институция в Великобритания. Мисля, че е най-голямата към настоящия момент. Една от най-големите със сигурност. Целта на мероприятието беше да се намери решение и начин за оптимизиране на процеса на търговия с деривати, като за целта се търсеше решение на база DLT технологии или блокчейн. И беше организирано успоредно в две локации. Едното беше в техния инкубатор за нови технологии RISE London, а второто място, второто събитие се проведе успоредно в Ню Йорк. В Лондон участваха 17 отбора, в Ню Йорк бяха 13, като имаше представители на различни сектори, имаше компании, които вече работят с банки, компании, които предлагат мрежови услуги, компании, които тепърва започват с тази технология, имаше дори компании, които нямаха опит с блокчейн. 30 компании общо в Лондон и в Ню Йорк от целия свят. Това е изключително малка бройка и вие се оказвате там. 30 екипа напротив, всеки по 4, доста хора бяха. Е, за цял свят 30 екипа не е много и един от тях е български. Технологията е нова. При всички положения, да. Как се озовахте всъщност на това събитие? Ние почнахме отдавна да гледаме към R3, към консорциума, тогава консорциум, който първо направи продукта Корда. Продукта Корда, той може да го смятаме тип Ethereum на това ниво, нали? Макар и не с такова разпространение, но тип Hyperledger Fabric или от този калибър. Това е технология, която дава възможност да се създаде един нов тип интернет, все едно тип интернет на договорите, в който не само да се разменяме стойност, която е криптовалута, да разменяме и друга стойност, която е договорни отношения. В конкретния случай да нямаме така double spending или второ, така, т.е. да имаме повторно така, разполагане на едни и същи ресурси в системата, т.е. един и същи ресурс, да може винаги да има само един собственик. Това е така една от основните цели. Този продукт, който води до естествено до по-малко разходи, най-малкото и времеви и финансови. Да. Оценката беше около 2,5 милиарда долара. Че могат да бъдат спестени с подобно решение. На годишна база. Да. Сериозна сума. И това е много сериозна сума и тази оценка не е наша, тя не е преувеличена. Това е оценка, която самите пазарни участници си правят. Всъщност цялостната организация дойде от, вярно спонсорирано от Barclays, но събитието дойде под патронажа на ISDA, това е International Swaps and Derivatives Association, които са всъщност хората, които са измислили едни от програмните езици, или така да го кажем, схематичните езици за описване на сделките с във финансовия свят, наречения FPML. И един клон, съжалявам за чуждиците, ама то няма как то да няма как се преведе, това е... За съжаление. Единия от клоновете на този език, той не е точно клон, но една от апликациите се нарича CDM, т.е. Common Domain Model. И всъщност това е една много, много нова технология или много нов, много нов начин за боравене с сделки с така деривати и слопове между отделните организации. Той е тази година, мисля, че юни е завършен като проект. И всъщност следващата фаза на този проект е да се види дали може да бъде образно казано качен върху блокчейн технологии. Това, в което ние сме специалисти.
Вие всъщност победихте в рамките на този хакатон. Имаше 4 победителя в Лондон и от екипите, така образно казано, в различни категории 4 в Лондон и 4 в Нью-Йорк, като ние взехме едната от наградите в Лондон. Но всъщност имаше и други отбори, които имаха според различните критерии на журито, различен тип оценка беше даван, т.е. различен тип, ние взехме в една от тия категории. За вас като компания какво означава една подобна награда? Това е едно голямо признание, защото ние вече показваме, че имаме необходимите познания, ставаме разпознаваеми в тази сфера и вече показваме, че наистина има начин тази технология да бъде приложена в реални среди. Ние коментирахме преди да влеземе в ефир, аз ви попитах съвсем умишлено, обаче както и коментирахме, както и Петко каза, това е изключително нова технология, нещо, което тепърва навлиза на пазара, няма чак толкова много експерти, свързани с тази технология. Как обаче хората се обучават? Аз ви попитах преди да влеземе в ефир, къде се учи това нещо? Как може да станеш експерт в сферата на разработчик, който е експерт в сферата на блокчейна? Повечето технологии предлагат собствени обучителни курсове, някои са онлайн, някои са на място. Технология, която ние използваме е под шапката на консорциума R3 и те организират собствени обучения на място в Лондон и мисля, че и в Нью-Йорк, Петко ще ми прави, ако греша, където всички желаещи да се запознаят с технологията могат да придобият основни знания и съответно сертификат за умения. Колко българи има, които са експерти? Имате ли представа? Ти? Аз и още двама колеги. Венко и Милен. Тоест, изключително малко хора и в България, пък и навсякъде по света, вероятно са... Мисля, че моят сертификат беше под номер 243. Тоест, много малко хора. В едно бъдеще време, ако погледнем, как всички тези технологии, които се качват на блокчейн, аз използвам този термин, тази чуждица също, могат да помогнат на компаниите, не само от финансовия сектор, в случая, коментирайки Барклис, случаят е такъв. Ако ми дадеш възможност. Ние минаваме през много сериозна трансформация в блокчейн сектора и доскоро говорихме за частни и за публични мрежи, като единствените два варианта и дори с колеги, не че спорим, ама се така обясняваме в интернет по тия теми. Съвсем скоро, края на 2019-та, буквално ще бъде, няма да има година и нещо до тога, ние ще говорим за съвсем друг тип комуникации. Всичко ще бъде публично, ние ще имаме private транзакции и публични транзакции. Всичко това предстои буквално, нещата се случват, ние сме в една... така много камбрийска, не знам как се казва, версия на Земята, в която изригват вулкани, те се сипват всичко, след малко наново нещата се случват. Вярвам, че съвсем скоро ние ще говорим за наистина интернет на договорите, който ще бъде или с private messaging или public messaging и всичко това ще бъде върху едни публични мрежи, но няма да има затворени мрежи, които са вид интранет, между само отделни участници, които в момента, нали, корда не е от този тип, но примерно има други мрежи, които го изповядват, нали, ние си създаваме една малка мрежа, ще си правим наш си блокчейн, това няма как да стане, нали, ще говорим за съвсем други системи, през които ще може фирмите да си комуникират не имейли, не да си пращат PDF-и, не да си пращат картинки, да си пращат договори в един изключително сигурен вариант, при който няма дабл спендинг, дали ще бъде на един или на друг ресурс. Подготвени ли са компаниите, пък и изобщо хората като цяло, от една страна на ментално ниво да възприемат тези всички промени, защото всичко се случва изключително бързо и човек трябва да е в крак с промените, и от друга страна от гледна точка на инфраструктурата? Инфраструктурата не смятам, че е чак такова предизвикателство. Но от гледна точка дали компаниите са подготвени, тук вече е голямото предизвикателство, защото много компании все още нямат доверие в блокчейн технологиите, за много от тях блокчейн е просто крипто, просто някаква измама, но всъщност не е така и големите компании започват все повече и повече да го осъзнават, че блокчейн има бъдеще и то е много светло. Отчитате ли ще дойде голямата промяна или тук в Европа сме подготвени и можем да сме на крачка пред останалия свят? В момента везните са изравнени, Европа не изостава изобщо от щатите, Лондон се явява като голям център, но се надяваме и български компании да успеят да се включат в тази вълна. Има ли такива компании, всъщност, освен вашите, които по някакъв начин работят по въпроса? Да, аз съм запознат, има други български компании, които много бързо, така, не знам ние ли ги следваме или те ни следват, но определено се гоним в тая пътека. А по отношение на Източна Европа, гледайки, защото ние винаги искаме да се сравняваме с държавите от нашата черга, къде сме ние като, така да се каже, блокчейн дестинация?
Не мога да кажа Източна Европа, ние сме част от Европа и трябва да гледаме заедно това семейство да върви напред. Между другото, една такава разпръсната Европа в този си вид е идеална площадка за най-различни блокчейн инициативи. И аз и в предишното предаване, и сега ще повторя на 25 и на 26 октомври, в София се организира CEBLOC, там много ще се говори за политики на Европейския съюз и на големите компании, свързани с блокчейн, с блокчейн инициативи, включително и различни стартъп инициативи, така че ще се радвам там да могат да бъдат обсъдени тия неща. Като цяло вярвам, че Европа може би малко изостава от другия свят. Най-малко, защото тя е сложна, пъстра, колоритна, трудно се вземат решения, много, много членки, но определено има стратегия и се върви в посока адаптиране на различни блокчейн стандарти и използването им в най-различни неща. Не само в финансовите услуги, нали, примера, който ви давахме, също в транспорт, в здравеопазване и в много други места. А чисто регулаторно, доколко са уредени нещата, защото пак ще се повторя и аз, до голяма степен технологията се развива изключително бурно в последно време и естествено, така да се каже, законотворците изостават и нормално да е така. Големият проблем на повечето блокчейн технологии е, че те са начинът, по който работят, е бродкаст. Всички съобщения се предават до всички и там големият проблем е поверителността на данните. Технологията, която използваме ние, именно Corda, не предотвратява това нещо, защото съобщенията са peer-to-peer. Всеки комуникира само от другите участници, които имат нужда от тази информация. По този начин мисля, че част от основните проблеми с регулаторните органи са решени. Най-малко във финансовите услуги нещата са супер, супер подредени, супер регулирани и самия продукт Corda е направен точно да отговаря на тези критерии, за разлика от други блокчейн продукти, които не са направени да отговарят на тези условия и не са съобразени с тези условия. Така че в това отношение смятам, че ние имаме конкурентно предложение. За финал отново да кажем събитието, което предстои, ще бъде на 25 и 26 в София, в София Тех Парк, CEBLOC, ще радвам да ви видим там. Специализирано събитие. Европейско, включително с фокус върху Централна и Източна Европа, събитие свързано с блокчейн технологиите и като цяло цифровото бъдеще на компаниите и на държавата. Пожелавам успех на индустрия технологии. Петко Карамочев и Христо Гацински ни гостуваха. Сега една кратка пауза и се връщаме с следващия гост.